Няма инциденти с пиротехника в праздничната новогодишна нощ и в почивните дни, съобщават от пресцентъра на Шуменската полиция. Областната дирекция на МЕВРИ благодари за отговорното поведение и спазването на въведените мерки и правила. Няма регистрирани и сериозни инциденти в областта. Станали са две пътно-транспортни происшествия с материални щети през 41 нощи в Шуменско. Съставени са 39 акта, наложени са 98 глоби фиш.